Това е темата за достъпа до данните на Националния статистически институт чрез електронните версии на печатните публикации. Тази тема е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», които пък от своя страна са част от проекта «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Националният статистически институт осигурява достъп до данните си по 4 различни начина, като в тази конкретна тема ще бъде показано как се работи с електронните версии на печатните публикации на Националния статистически институт. За целта най-напред отваряме сайта, след което избираме за потребителите. След което от менюто в ляво избираме публикации. Можем да разглеждаме всички публикации общо, а може пак от менюто в ляво да избираме съответните теми и по този начин да разглеждаме само публикациите в рамките на съответната тема. Но това, което е важно в случая, че за всички публикации след 2009 година, включително 2009 година, има електронен каталог, електронна версия, електронно копие на тази публикация, която версия е под формата на PDF файл, така че тук ето има иконката за PDF файл, мога да избера и да отворя съответната публикация. Всички публикации от 2009 година насам имат такава електронна версия. Данните, които се получават по този начин, са обикновено по-детайлни в самите публикации, които Националния статистически институт издава, има доста детайлна информация, но те са под формата на фиксирани таблици, които са структурирани вече от Националния статистически институт и не е задължително структурата да съвпада с желаната от нас структура, било на статични данни, било на динамични данни, било на панелни данни, което означава, че след като достигнем до данните, ако те са във вид, който не отговаря на желаната структура, трябва ръчно да се преструктурират. Допълнително затруднение в случая е това, че данните са под формата на PDF файлове, което означава, че най-напред трябва тези PDF файлове да се трансформират в Excel, след което вече в Excel да бъде извършена тази допълнителна работа по преструктурирането на файла. Това беше темата за достъпа до данни чрез електронните версии на публикациите на Националния статистически институт. Благодаря за вниманието.